Благослови и седа, благослови гради Боге Господне, Богородице, принежда ги нехвите се грешни и смирени, и припаде в покаяние за още избойни души. Младичице, помози на немилосердно, ще почти се погиба в курса прегрешени. Не отврати Твоя ръвичи, Тя бъде надежда и мани, не умолчи никога. Богородице, сили Твои глаголати, недостойни, а ще в Тебе предстоялом голяващи. Кто би нас извали, кто ли бе, Боже, безпроведони, не свободни, не отстъпи, младица Тебе, Твоя правест, наслаши през от всеки хлюхоти. На Господ се помоли, Господи помилай, дека се цит, Боже, наши в Тебе, каже Тебе, слава си лаем. Отца и Сина и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Защото Ти си, който го слаша, всъщност всичко Боже наш,
и за послава с тебе с началите своей родности, и с пресъптия погибли преж своето, сега и винаги и в обеки веков. Амин. Господи Иисусе Христе, който се гласа пред тях, със свети със тях, пред хиляди души, сам благослови си тези хляба и това вино, умножи ги в този дом, с ти верни, които вкусват от тях, защото си свет, сега сякога и в обеки веков. Амин. Помилуй нас, Боже, според левата си милост, молим ти се послужи, помилуй, още молим за милост, живот, мир, здраве, съседие, посвещение, посвети добро просвяне на Божтреве, които след тук и се молят и на всички, които се трудиха за благолепието на този храм, защото си устим и чупривим и Твато прославят Тебе, Отца и Сина, и Стия Дух сега и винаги, и во веки веков. Амин. Който иска да върви след мене, нека вземе кръста си и му последва. Отриваме в Господа, брати и сестри. Тези думи чува преподобна Параскева, когато пребивава в храма. Тя решава да остави светския живот, да се посвети на Бога в Него служение. Тъй раздава своето имущество, каквото има на сиромасите, на бедните хора, на нуждаещите се. И поема към Светия град. Обикаля, посещавайки всички места, свързани с живота на Господ Иисус Христос. И в краят на своят земен път се връща отново в градът Епифат, по който била. Там тя дочаква своят край. След смъртта й от нейните наследни мощи стават много чудеса. Тялото й първоначално било в град Епифат, след като не е първо място. След това биват внасени в Търново, в Видин, в Сърбия. След това отиват в град Яш, Румъния, където са и днес. Стапа Раскева е честена и наричана Петка Българска. Тя е покровител на всички нас, българите. Всички, които живеят в тези земи. Зато и в днешния ден, чествайки нейната памет, ние се събрахме в този Божи дом, Домът Господен, за да отправим нашите молитви към нея за здраве, живот и благопростояване на хората, които живеят в това място, а и на всички останали. Но за да можем да бъдем днес тук в тази обновена църква, голямо роля изигра един човек. Няма да казвам неговата длъжност, предполагам, че всички знаят. Той да пожали сили, време и през цялото това лято дори семейството му изпита трудности и несгоди, за да може днес да бъде тук. Затова независимо, че много хора обещаваха, че ще излезат да помагат с доброволен труд, както бяхме говорили, той трябваше да тича от къща до къща и да хлопа по вратите, за да кани, за да проси за благолепието на този храм.
Затова аз искам да му изкажа благодарността за това негово дело. И дано не угасва в него искрицата на вярата, която го е водила до сега, а и за бъдеще. И дано пък тази искра, която има той в себе си, по някакъв начин да е заразил и всички останали, за да може да служим на Бога, като се грижим за Неговия дом и просим спасение на душите си и благолепие на българският народ. Нека Света Параскева, храмът, чието е носи тя, и твоето сърдие да бъде. Спаси Господи, любови Твоя, и благослови да стоя и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Нека всички бъдете живи и здрави. И също се помолихме, само могат всички да получат от благословеният курбан за здраве на тялото и на душата. Живи и здрави!